малко да ходим във вяра. Как да ходим във вяра? Ходете във вяра. В Ефесяни получим 2 глава. Там ще разгледаме някакво описание, което не е ясно за нас. Едно време, когато ние бяхме в планината, бяхме някъде, в което може би да се каже, че нямаше ясна светлина. Всеки човек правеше нещо, когато бяхме и казвам, след. Но Христос дойде и каза, очисти всичко това, което беше в човека. Амин. Пръсотията ни, грехът ни, слепотата примахна. И всичко, което стана вече чрез силността на Бога, че Той казва, стана всичко реално чрез Неговото име. Той отиде на кръста, проля невинна кръв, даде себе си, да печели теб и мен, да бъдем наследници и синове, дъщери на Бога. Амин. Хубаво е да следваме тези писания, които тази страна идват към нас и да кажем това, което думите на Бога или Словото на Бога, като идва към нас, това докарва какво лекарство, балсам, живот, възкресение. Думите на Бога са живот. Амин. Но нека да се разгледаме тази страна, какви бяхме ние и какви сме днес. Важно ли е това за теб? Какви бяхме ние и сега какви сме ние? Едно време бяхме в тъмнина, но Бог пресели от тъмнината, поставяне в светлината си. Амин. Не е светлината на моя начин на живот, а светлината на Бога. Амин. Сега разбираме ли, че ние бяхме и мъртви, но Христос не пресели в живота си. Амин. Той е пътят, истината и живота. Много е важно сега да види себе си, когато Бог те е примахнал от тъмнина, поставил те в светлина. Когато бяхме мъртви, Той те пресели от мъртвия начин на живот, поставите на Неговия живот. И сега ние живеем поради милостта и благостта на Господа Исуса Христа. Амин. Нека четем 2 глава, Ефесяни. 2 глава, оттам ще почнем, така да кажем. С Божията милост. Или от 1 стих. Ефесяни, 2 глава, от 1 стих надолу ще четем. И съживих вас, когато бяхте мъртви, чрез вашите престъпления и грехове. Сега първата визуалност да поглеждаме какво ни говори тук Словото на Бога. И съживих вас, когато бяхте мъртви, чрез вашите престъпления и грехове. Сега, всеки човек трябва да поглежда в своя си начин поглед в живот, когато вие бяхте. Кои бяхме ние? Всички ние бяхме. Кои бяхме? Мъртви. Къде бяхме мъртви? В греха. Но Христос каза, отиде на кръст, плати цена, не очисти, освободи и цели, освободи от преломите и от оковите на греха. Днес ние сме живи. Амин. Поради какво сме живи? Поради твоите неща? Поради моите неща? Не, милостта на Бога направи това всичко за теб, като жертва на принос, даде себе си. Да живееш ти и аз. Амин. Да живеем ние, поради милостта на Бога. Много хора днес не оценяват, че жертвата на Бога е голяма за теб. Говорейки, жертвата на кръста е един от най-големите подаръци, които Бог направи за теб. Помисли малко, за с какво може да разменим този подарък. Ние споменаваме, че днес нашите дъщери имат рожден ден. Да, слава на Бога, това е радост. Но виж по-голямата радост, че Христос направи една по-голяма жертва, по-голям подарък за тебе, че Бог ти даде вечен живот. Амин. Оцени и опази животът на Бога в себе си, за да живееш един начин на живот, който Бог иска чрез тебе. Да показваш образа, подобието, светлината, деянието на Бога.
защото всичко това, което е в света е суетно и празно. Видяхме тук първи стих и втори стих влизаме в някога, което сте ходили някога според вървежа на този свят. По този на князът на въздушната власт, на духа, който сега вече действа в синовете на непокорството. Кои са непокорни? Ние вече ставаме ли непокорни? Или сме преселени от непокорството? Сега, може ли пак да бъдем пак непокорни? Може ли да бъдем пак непокорни? Ако Бог не е смъкнал от там, от непокорството, поставяте да бъдем какви? Покорни. Покорните какво означава покорни? Покорството означава внушаване, послушание, вървеш към това, което Бог ни казва. А Той не е смъкнал вече понякога, когато сме били в непокорство, днес Бог ни пресели в покорството си. Амин. Затова нека Бог да ни благослови. Какво означава понякога властта на духа, който сега действа? Сега действа. Къде действа? Вижте, действието на греха пак е действие. Пак е сила. Така ли? Но виж, ние казваме преди малко, че Христос плати цена за тебе и за мене и ние сме оплатени за дъргоценната кръв, че ние сме скупени от проклятието, ние сме скупени от смъртта, ние сме скупени от болестта и постави сам Бог нас да живееме в Неговия живот. Амин? Животът, който Христос е дал на кръста. Но тук не казва, че непокорството да не бъде, ако ние нямаме непокорство към Бога, означава, че сме непокорни. Сега има две като или покорен си на Бога, или си непокорен към Бога. Той направи всичко. И оттам нататък, че моето действие вървеш на вера, да поразвам вера, означава, че какво искам аз? Какво искаш ти? Дали да бъдеш покорен на Бога или непокорен на Бога? Само да си наричам си ми на Господ, че аз съм дете на Бога и съм Божий човек? Не. Вървежа, да се осветиш, да познаваш същия Бог, който е днес, утре, до веки веков, и царят на царете, и Господ на господарите, и който казва, Той е днес жив, Той е утре жив, Той е завинаги е жив. Амин. Знаете ли колко е важно да растеш в вяра? Сега, растежа на вяра малко казваме, всеки човек има капацитет на вяра. Какво има? Капацитет на вяра. Вяра според колкото му е дал Бог. Но виж, и вярата има ли растеж? Има растеж. Вярата има и ходене, вярата има и действие, вярата има доверие, вярата има и какво упора в това, което виждаме и се доверяваме. Много е важно ти да се довериш. Невъзможното на човека е възможно на Бога. Амин. Сега не казваме на кого трябва да се доверявам, аз имам голяма нужда. Както казахме преди малко, нуждата на сестра ми Лада, на брат ми Амет. Тази нужда няма как да стои само в един капацитет, един начин. Трябва да има разчупване, трябва да излезе от тази ситуация и да положи тази нужда в ръцете на Бога. И оттам нататък той трябва да се довери, че Бог може да направи невъзможното от човека да бъде възможно на царя. Амин. Да бъде възможно на Бога. И ние казваме сега как да направим това. И да се довериш на Бога. Да се довериш на суверенният баща. И може би казвам сега, ти имаш нещо, което носи в себе си като притеснение, отеснение, болка, болест, да не бъде всичко това, което сега не можем ние сами да правим нещо за себе си. Понякога не можем да направим нещо за себе си. Нали така? И ние казваме, ако вярваме, ще получаваме. Ако не вярваш, оставаш в един капацитет на твоята вяра. Няма излизане. Времето да излезеш от това видение. Време да излезеш от твоето виждане. И да дадеш възможност да се довериш на Богът, който е възкръснал, който победил греха, който победил болестта. Доверяваме ли се ние? Как се доверяваме? Знаете ли, че отвън хората те вярват?
Питайте каквото искате. И на нейно, и на нейно. Достатъчно ли това? Само да питаш малките, големите, всеки ще каже, че те вярват. Но не е достатъчно не само да вярват. Знаете ли, по някой път ние се заглушаваме в нещо. Идва някой по-голям изпит в живота, ние се заглушаваме, стоим в страха си, стоим в начина на казане. Аз ще очаквам биш. Дръне, Ола долема биш. Както казваме, много неща, където човек губи какво? Вярата си. А вярата има и действие, вярата има и доверие. Важно е това за тебе, тая страна, да кажем, къде се доверява твоята вяра? Къде ходи твоята вяра? Къде стои твоята вяра? Нали, няма да кажа много примери. Малко примери ще кажа. Авраам пренеси какво? Пренеси? Сина си. От началото Авраам в пътя, когато слугите питаха, Аврааме, къде ще ходиш? Той чуни глас от небето. Какво каза? Аврааме, вземи сина си Исака, принеси го какво? За жертва. Той не каза сега, как може сега моят син, еднородният син, да го докара на жертва за тебе? Той не мърдна нищо, той не каза нищо. Той каквото му каза Бог, направи, какво направи? Взе дърва, качи си на ослето или магарето и слугите носеха какво? Дървата и това, което беше в ръцете на Авраам. Ще кажем, това е голяма вяра. Ала се кенди бирилоно, ги тресумно елдруме, кенди елнерина. Кенди елнерина на дресумно. Аз да го благодарим биш. Защо не е драса? За човеците е невъзможно. Ма вижте, не говорим само тук, че на човеците е невъзможно. Ние говорим нещо, което е много важно. Доверието на Авраам не се премести наляво, нито надясно. Той имаше център на Бога, че Бог ще промени ситуацията. Разбирате ли нещо? Че Бог ще промени ситуацията. А Авраам се довери, че сега, когато той послуша гласът на Бога, той каза, добре, Господи, аз докарвам сина си там, в моря, ще го дам за тебе за жертва. Но виж, той казаше, моето доверие, че Бог ще направи това, което ще бъде от него. Не от Авраам. От Бога ще бъде нещо. Сега, важно е ти тази страна какво пренасяш, когато ти имаш трудност, проблем, ситуацията ти е голяма и да кажеш, ето Господи, какво да стане? За сметка на това, за цената на това, аз ще пренасям, нали, ще нося товара, ще направя това, което ти искаш. Но вярвам, че оттам ще дойде какво последния час? Отговор, добри отговор, отговорът на небето. Премести жертвеника, премести сина си, ето ти, моята награда, амин. Награда за вечен живот, награда на благословение, награда за успех. Къде трябва сега да имаме не? Като получаваме награда, искате ли награда? Искаме награда. Добре, за замяна награда, която трябва да преднасяме не? Не ли аз си напълно? За да премести Бог ситуацията, да няма жертва на своя син Авраам, не се съмняваше в вярата си. Важно ли е това за тебе? Да не се съмняваш никога. Дори да си в пустиня, дори да си в долина, да не се съмняваш за твоята вяра. Много пъти ние се съмняваме в вярата си. И падаме. Докарваме до някъде, може би, жертвата и след това падаме. Пада нещо в тебе. Не ги си, много не седне. Но никогаш ние не казваме реални неща. Може би, между нас. Всеки човек скрива болката си, всеки човек скрива нуждата си вътре в себе си. И се го пази по своя начин. Е преживявал по своя начин. Авраам, той каза, питаха го, тате, синът го пита. Тате, къде ме караш? Той криеше нещо в себе си, нали така?
Не казва, че сине, аз се закарвам там в моря за жертва на принос. Той криеше. Той казва, какво? Йова иде. Бог ще промисли. Нима Бог няма да те промисли за твоя живот, не знае твоя живот, не знае твоя живот, не знае моя живот, не знае от кой имаме нужда. Ако иска синът от баща си хляб, би ли му дала камък? Няма как да стане. Баща му ще му даде какво? Хляб. Амин. И сега питаме ние, какво има в себе си? Какво носиш в себе си? Има на един митца, има на един... Как се не мандаем? Амин. Как се не мандас? Как ли дъщо? Как ще ръкалата да се рада? Невъзможно е човека сам да се издигне, ако не е милостта на Бога върху живота му. Невъзможно е човека да направи нещо в себе си, ако не е благоволението на Бога върху живота му. Невъзможно е човека да направи нещо в себе си, ако не е ръката на Бога върху тебе. Ние говорим тази нещо, което е уникално. Много е важно, че ръката на Бога е върху твоя живот. Ръката на Бога е върху твоето семейство. Дори да видиш някаква тъмна мъгла в момента, но Бог идва да пречисти мъглата. Амин. И да каже, моята светлина е над всичко. Това е светлина. Това е живот. Амин. Няма да стане винаги денят на така. Днес ние преминаваме в по-голямо благословение. Амин. Ние от този час ние преминаваме в по-голяма благодат. Амин. Има това видение, че тъмната част беше за Авраам да кара еднородния си син за жертва. Може го косаваха му се краката, намаляваше и съпваше му гърлото. Не е малка работа. Как мислите ви? Само като история. А леко история ги. Вземаме като история. Не беше лесно за Авраам да носи еднородния си син. Не е лесно и за тебе и за мен, когато ние нямаме доверие към Бога. Става трудна част от тебе. Да се бориш всеки ден на своите неща е да не се доверяш на Бога. Вярата е даване на твърда. Каква? Твърда. Сега, твърда увереност, ако Бог иска да благослови тук, остани се тук. Защо Бог не ме пуска сега в Германия? Питате ли някой? Аз имам моята борба. Аз имам моите неща. И не каза, не споделям. На никой не споделям. Крия съм тук, докато Бог не ми дава решението, берете да каже, айде, заминавай, аз няма как да направя без волята на Бога нещо. Не, че съм много духовен човек. Не. Но искам моя живот от тук нататък да бъде живот на Бога. Разбирате ли нещо? Много неща правим без волята на Бога и след това стават бъркоти и проблеми. Господи, аз съм Твой възлюбен син. Ако Ти искаш да благословиш, благословим тук в България. Разбирате ли? Бог отваря врати. Какво отваря? Врати. И затваря врати. Той е ключ на всяка врата. Той е ключ врата да й целява. Той е ключ да те благославя. Той е ключ да те издигне. Амин. Той е ключ да те слуша. Той е ключ да му предадеш молбата си. Но едно иска. Да се довериш на Бога. Ключът е в ръцете на Бога. Ако иска някой да дойде при мен, аз съм този, който казва, давам вода на жане и давам хляб на главата. Амин. Никой не може да дава хляб. Този хляб, който може да земния хляб, не говорим за земния хляб, говорим духовния хляб. Сега, колко сме жадни? Господи, ние сме жадните. Имаме нужда от Твоята жива вода. Имаме нужда от Твоя хляб. Да едем от Твоя хляб. Сега, ние доразбираме, че вярата е растеж. Растеж. Как го разберем? Растеж ли? Всеки ден да порасте. Поливаш едно цвете, то расте. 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 Дали? И дава формата си. Какво цвете е? Няма да кажа, може би някой не го знае това цвете какво е. Ако казваме сега някой по-познато цвете, ще кажем името му какво е, нали така?
Сега имаше ли възможност, когато жената имаше кръвотечение, колко години? 12 години. Какво имаше тя? Всеки ден имаше това нещо. Ама всеки час имаше това нещо. Непрестанно тя имаше кръвотечение, нали така? И сега тя имаше едно нещо в себе си. Няма да кажем другите неща къде ходеше тя. Ходила по лекарите, нямаше шанс. Нещата станаха по-сложни. Но оттам нещо стана в нея. Аде, да кажем, последния жанр да си доверието в Бога. Ако мога, какво да може? Да се допре до мантията на Исус. Сега е важно, много е важно за мен това и за тебе. Да се допре до мантията. Ако мога. Ако мога да се доверя на Бог. Ако мога да се доверя на моя Бог. Че Бог ще направи. Че Бог ще ме цели. Че Бог ще му благослови. Няма да бъде тайната на винаги в моите очи. Ще бъде наистина зората, деня и светлината в моя живот. Как? Ако мога да се доверя на Бог. Може ли ние сега да кажем, че аз се доверя на Бог? Искрено да бъдем честни. Тук, понеже малко хора разказвали от това, че ни говорим истината на това място. Амин? И истината винаги ще бъде царува на това място. Амин. Кой иска да стои, кой не иска, не опрекваме никого. Но нека да говорим истината, да бъдем свободни в това място. Амин? Христос каза, ако ние не говорим истината, за какво да се съведем? И слабите човек ще каже, маме, слабите неща. Не мога да продолея това. Помогни, да се молиме, да стоим в молитва. Нали? Но всичко това не казваме, че ако мога да се доверя на Бога, всичко ще бъде мое. Амин. Небето ще бъде твое. Бог ще бъде твое. Всичко ще бъде твое. Мога да питам нещо вас? За една минута. Бог ваш ли е? Бог ваш ли е? Да. Колко рък мога да кажа, че Бог е мой? Бог е мой. Халелуя! Бог е мой! Бог е мой, когато аз се доверявам на моя Бог. Че аз съм фанал на ръката на Бога, ще вървя ден и нощ с моя Бог, че имам доверието на моя Бог. И Бог е мой. И аз съм Негов. И ние сме Негови. Амин. Важно ли това? Важно е. Жената каза нещо. Какво каза тя? Ако мога да се допра до мантията на Исус. Виж, тя казва, аз ще бъда изцелена. В момента или в часа. Сега. Можеш ли да довериш на Бог? Оставяме, казвайте, нали, проблемите остави ги там. Фани доверието на Бога. Фани доверието на Бога. Как го хванеме? Фани доверието на Бога. Че Бог обича каквато си. Бог обича какъвто си. Фани доверието на Бога. Кажи, че да, Господи, ако мога сега да влеза в Тебе, да живея с Тебе, с Тебе, ден и нощ. Има една друга работа, която казва сам Бог. Ще ме боли малко. Но нека да ме боли. Непокорни сме. Преди малко прочетваш, нали, къде са покорните? Само в църква. Знаете ли, че почнаваме последно време да играем ролята на църква? Чистите само са в църква. Ходенето в църквата прави нещо по-добре, по-духовно. Отвън как изгледаш? Вън какво правиш? Какво говориш навън хората? Те виждат твоя живот, те виждат моя живот. Следят животът ни. Хора, те следят нашия живот. И всяка една стъпка от нашия живот, ако ние правим нещо, да гърдим ли? Той не може да стои? Пада. Има ли значение това за тебе? Много деца. Благословени се, Господи. Знаете ли как идва сега малко да мислим, че не покорни са вън, покорни са тук. Непокорни са вън, който върши делата на тъмнината. Ние сме пренесени от тъмнината
поставена на светлина. И ние казваме, че непокорните къде са? Може ли тук да има непокорни деца? Кога са непокорни? Когато ли се доверяват на Бога? Когато се хвана друга ръка, ръката на тъмнината, ръката на други земни неща. Халелуя, Господи Исусе, нека Бог да благослови. Знаете ли, може би това няма да е толкова, как да го кажа, важно. Важно е това. Да се реши твоята вяра, да се довериш на Бога. Много е важно нещо не за нас. Ние мислим, че всеки ден денят ще бъде все едно и също. Понякога път денят е различен. Нали така? Други не взе и се, и браз, други нали гели кавашкам шире. Но ние пророкуваме и казваме, всеки ден нека да бъде добър ден за мене. Когато съм добър ден, означава, че да фаниш, довериш на своя Бог. И да кажеш, това сърце да бъде само за Бога. Той да живее само там. Той да обитава само там. Той да контролира моя живот само Той. Без други неща. Отричане. Отречи се от себе си. Дигни кръста. Следва Бога. И в Бога, в страдане, всички неща. Не е лесно. Мислим, че лесно е една песен, една проповед си в небето. Всеки ден ние страдаме. И трябва да страдаме. Така ли? Апостолите страдаха. Исус страдаше. Исус страда. Сега ние трябва да страдаме. Да. Аз съм съгласен за истината да страдам. Амин. За истината да страдаме. Защото в истината има какво? Свобода, мир. Кажете го. Какво е? Мир. Какво има в истината? Мир. Друго? Радост. Друго? Свобода. Друго? Благодат. А гордостта го има? Гордостта има гъста мъгла. Не искам такива неща. Никой не е по-голям от брата си. Ние всички стоим в милостта на Бога. Един сял, другия е поженен. И ние казваме сега да се правим на големите работи, виж колко аз какво направя? Какво направя? Лъх си от вечността и пара, което се явяваш и чезваш. Днеска те има, утре те няма. А хубаво е да стоиш от милостта на Бога, казвайки на него, Господи, всичко ще отиша. Нека хвали Твоето име. Моята част, която от мене, нека хвали Твоето име. Всяка част от моето тяло, нека да хвали Твоето име. Амин. Кой съм аз? Кой си ти? Че он е бил полковник, другия е бил генерал, другия е бил не знам какво. Аз съм лъх. И без Божия дух не мога да живея. Само има живот в Божието присъствие, в Божия дух. Амин. Направи договор и кажи, че само имам живот в Бога. Извън Бога нямам живот аз. Надпреварата, знаете ли какво е? Да надпреварваш другия човек, да търсиш Бога. А не да показваш себе си колко си духовен човек. Виждате ли, че надпреварата сега стане показано видните хора, колко са духовни хора. Бладам, видиш? Стой в милостта на Бога. Ако Бог не те пази, напразно са и... Стражари 4. Колко стражари искаш да има? 1000? 2000? Ако не е Бог там, нищо не да ползва. Носи вярата си при Бога тази сутрин. Носи вярата си тази сутрин при Бога. И Бог проверява всяка вяра в нас. Голяма е вярата ти, жена. Един повече какво? Не се грешава. Голяма е твоята вяра.
Жената, какво имаш човек? Кръвотечението, което ти насуши в себе си. Каква вяра имаше? Голяма вяра. Оттам нататък, какво имаше? Не следи на какво? На кръвотечение, на болести, на страдания. Вече тя не страдаше. Защо не страдаше? Поради това, че тя вече какво беше? Освободена! Сега никаква вяра имаме. Различна вяра. Или щарена вяра. Аз желая тази ще му кажа, че имате жива вяра в Бога. Имате жива вяра в Господ. Не се съмнявате в нещата. Оставете действието на живата вяра да доходи до престола на Бога. Да вземе от Бога и да предадете на останалите. Живата вяра има действие. Ходене. Ако не стоим към нозете на Исус да кажем, ще чакам моя Бог. Помните ли Илия? Малко да задам картината на Илия. Когато имаше проблеми там, Илия отиде да се покрива в пещерата. Какво направиш? Огънят, който гъмжеше, там не беше Бог. Скалите, когато пукаха, там не беше Бог. Вятър, когато дойде, и там не беше Бог. А тихия ветрец, който каза, ето го Бог. Смирявам се и се покривам. Колко е нужда да се покриваш и да се смириш? Знаете ли какво означава смирението? Смирението, знаете ли какво е думата смирение? Знаете ли значението смирение кое е? Човек, който не обича греха. Това е смирение. Христос се смири на кръст и той не обичаше какво? Греха. Изобличаваше греха. А днес ние, ако не се смиряваме, няма как да обичаш греха. Значи, смирението е отношение между тебе и Бога. Връзка между тебе и Бога. Ти приемаш святи неща от небето. Амин. Святи неща от Бога. Това е смирение. Затова нека наистина Бог да ме благослови. Декларирам свободата на Святия Дух. Алелуя. Да освободи връзките на Сатана в живота. Искаме ред, искаме ред, искаме ред.